Краката едновременно посещаш. С ръцете пазните. Отваряме. Еч. Хайто. Сейкензуки. Пред рамото и отзад. Маваши. Маваши. Ноките. Тук е така. Ноките. Еч. Прибираме. Разкъсваме. Мушкаме ноките. Страни. Събираме. И от тук тръгваме напред. Чудо. Теглиш. Долу. Горе. Върх. Нали? Тук е до очите. До очите. Обръщаме. Напред. Прибираме го с почертаваме блок. Не до тук. Е тук нека. И пак. Раз, два, три, 4, 5 и въртим насам. 6. Сега, напред. Еч, долу. Ни, двата удара. Майгери, чуден. Теглим, не клаши, хайто. Еч, ни, сан, ши, го. Ей. Еч, ни, сан, ши, го. 2, 3, 4, 5. Ей! И се премина.